През 2018 година открих страстта си към фотографията. Преди това се интересувах от камери, техника, харесваше ми да снимам, да обработвам, но не се замислях много преди да заснема дадена снимка. Не се опитвах да направя хубава композиция и всъщност просто штраках. Но това не продължи много дълго. В един момент започнах да гледам много различни видеа в YouTube, да се интересувам още повече, да чета, да си задавам повече въпроси и стигнах до тук. Днес, макар и да не съм реализиран, поне съм осъзнат фотограф. Наскоро се питах, кои ли са първите фотографии в историята на фотографията? А за тези от вас, които си задават подобни въпроси и за тези, които обичат фотографията, мога да кажа, че сте попаднали на правилното видео. Днес, дами и господа, ще се върнем малко назад във времето и ще проследим развитието на фотографията от самото и начало. За целта съм разделил историята на няколко етапа. Сега, не знам колко от вас могат да си дадат добра преценка, всъщност колко древно изкуство е фотографията, затова ще ви върна назад с около 2400 години. Първото средство за фотография се предполага, че е камера обскура. Това представлява тъмна, празна стая с дупка в една от стените, през която преминава светлина и проектира обърнато изображение на противоположната стена. Пръв за това нещо се сеща древният китайски философ Мо Цзе, още през 400 година преди новата ера. Тогава той не го е наричал точно камера обскура, но принципът е бил същия. Мо Цзе е правил различни експерименти, опитвайки се да разбере какво точно се случва и защо светлината прави така. По-късно и арабският учен Алхазен прави своите опити с камера обскура. Всъщност, може би той дава името на това изобретение. Алхазен е правил различни опити, описвайки ги в своята 7-томна книга за оптиката. Счита се, че той е бащата на модерната оптика и всъщност е бил доста добър физик и астроном. Още тогава той прави много важно откритие. Той описва в една от книгите си, че по-малките дупки проектират много по-ясно и остро изображение. След всички тези открити експерименти, византийският архитект Антими от Трал решава, че има доста потенциал в тази камера и започва да я прилага в своите архитектурни проекти. Всъщност, това е първото по-сериозно приложение на камера обскура. Някои историци твърдят, че около 1500 година Леонардо да Винчи е използвал вече не толкова новата технология на камера обскура в своите картини и чертежи. Но сама по себе си тази камера не може да прави много. Полученото изображение е временно и тогава някои хора започват да си задават интересни въпроси. Как аджаба можем да го запечатаме това? Всеки път ли ще трябва да го рисуваме? Кога ще изобретят картите с памет? И тогава идва на помощ Йохан Хайнрих Шулц. Правейки различни експерименти, той съвсем случайно открива сребърният нитрат. Това може би е второто най-важно откритие в историята на фотографията. Всъщност тогава от стотици години насам хората вече са знаели, че някои цветове изложени на слънце избледняват, човешката кожа потъмнява, а скъпоценните камъни изкрят. Но никой не може да направи връзката между въздух, светлина и топлина. Освен Чичо Вишулц. Всъщност той съвсем случайно смесва табешер с азотна киселина със съдържание на малко количество сребро. Опитва се да изобрети някакво светещо вещество. Явно хората тогава не са имали нощни лампи. Както и да е. Малко по-късно Шулц установява, че когато слънчевата светлина огрее тази бяла смес, тя потъмнява. Тогава той започва да прави различни експерименти, като слага тази бяла смес в шишенца и поставя хартии, изрязани в определени форми пред шишето и оставя въпросните шишета на слънчева светлина. Така получава някакъв образ запечатан, дори да е поне за малко. Някои от експериментите са били сполучливи, други не толкова, но въпреки това Шулц публикува своите данни през 1727, но не прави опити да постигне по-трайни резултати. Неговото откритие обаче води до много други наблюдения, открития и изобретения в областта на химията. На този етап фотографията вече е едно малко бебе, прохождащо с малки и несигурни стъпки. Но именно в онези открития се крие по-нататъчното й развитие. Ето тук нещата вече стават по-интересни. След дългото си бавно развитие, фотографията вече е много близо до това да се превърне в истински занаят, в истинско изкуство, а не просто експеримент. Физическата страна на нещата ни е ясна. Трябва ни тъмно пространство с малка дупка, през която светлината да преминава и да прави своята магия. Химическата страна на нещата също ни е ясна. Вече знаем кои вещества да смесим, за да получим нужната отвара, която да запечата изображението поне за малко. И тук отново се появяват хора, които започват да си задават доста интересни въпроси. Сравнително бързо стигат до извода, че трябва да намажат тази смес върху някакъв материал и да поставят този материал в камера обскура. И бум! Имаме снимка. Точно това си е мислил и Жозеф Нисефор Ниепс.
Той е започнал да експериментира, като за фотографска плака използва полирана до безупречност калаена плочка, върху която нанася покритие от естествен асфалт, или по-познат тогава като юдейска смола. Ниепс е поставил плаката в камера обскура и е експонирал в продължение на около 8 часа. Това, което виждате на екраните си, дами и господа, се смята за първата запазена успешна снимка в историята на фотографията. Ниепс се заснема със своята камера обскура от прозореца в офиса си през 1826 година. Той нарича този процес хелиография. Там, където светлината е била най-силна, смолата се втвърдява, а на по-тъмните места остава мека. След мъчителните 8 часа на експониране, меката смола се отмива и вуала! Имаме изображение. Разбира се, Ниепс бързо стига до извода, че това не е най-ефективният метод за правене на снимки. Но продължава с експериментите и през 1829 година той подписва договор за сътрудничество с Луи Дагер. Но, за съжаление, съвместната работа на двамата учени не продължава твърде дълго, тъй като 4 години по-късно, през 1833 година, Ниепс умира. След смъртта на Жозеф Нисефор Ниепс, Дагер продължава с опитите. Макар и без образование, той прави две изключително важни открития. Дагер открива, че обработването на среброто с йодни пари преди експониране позволява формирането на латентен образ, който след това се проявява с живачни изпарения. Така времето за експонация става 30 минути. Дагер прави и друго важно откритие. Той намира начин да фиксира полученото изображение, като потапя плаката в солен разтвор. Луи Дагер прави тази снимка, която е доста по-успешна от снимката на Ниепс. Смята се, че това е първата снимка с човек в кадър. Тъй като времето за експонация било 30 минути, минаващите по улицата хора няма как да бъдат запечатани. Но ако се загледате, може да видите два човешки силуета в долния ляв ъгъл. Точно по това време на улицата е седял чистач на обувки, а някой изтънчен джентълмен е решил, че трябва да му бъдат изчистени обувките. Чиста случайност бих казал, но според мен трябва да сме доста благодарни на обущаря, защото в този момент, ако е решил да седне на друга улица, в момента щяхме да гледаме просто сгради. И така през 1839 година Дагер официално обявява своето откритие, наричайки го дагеротипия. Френското правителство толкова харесва това откритие, че веднага го купува и го прави публично достояние. Така дагеротипията бързо става популярна по цял свят и става достъпна за всички, освен за англичаните. Французите им налагат някаква такса за патент или нещо подобно, но това вече е съвсем различен етап от историята. По това време други учени също правят подобни открития, но са прекалено обсебени от изобретенията си и прекарват доста време по съдилища в опитите си да си запазят патент. Тогава се появява и Джон Хършел. Той усъвършенства наличните до момента изобретения и сложния процес на експониране, като неговите открития и до ден днешен се крият в основата на технологията на фотографската лента. Няма как и да не спомена, че Джон Хършел е кръстникът на фотографията. Комбинирайки латинските думи фос, което означава светлина, и графе, което означава рисувам или пиша, получаваме името фотография. Също така, Джон Хършел пръв използва термините негатив и позитив. Така че важно е да го отбележим и това, да се знае. Малко по-късно през 1880 година, Джордж Истман и Хенри Стронг основават Eastman Dry Plate Company, а през 1884 година разработват нова технология на филмовата лента, която заменя фотографските плаки. Те пускат и нов модел фотоапарат на пазара под името Kodak. Като това име става толкова популярно, че на 4 септември през 1888 година Истман го регистрира като търговска марка. Само няколко десетилетия по-късно фотографията претърпява още една революция. През 1913 година немският изобретател и фотограф Оскар Барнак изобретява първият 35 мм фотоапарат. По това време Барнак работи в компанията Lights. Той е бил изключителен инженер и доста талантлив фотограф, но е страдал от доста тежка астма. А тогава фотоапаратите все още са били огромни и тежки и фотографите са носили със себе си нужните плаки и химикали. Барнак решава този проблем, като адаптира 35 мм филмова лента за използване в фотоапарат с по-голям негатив. Така размера и теглото на фотоапаратите драстично намаляват. Неговото изобретение се е харесало на шефовете му и така през 1924 година го наричат Leica. Акроним, получен от думите Lights – камера. Една година по-късно този легендарен фотоапарат е пуснат в продажба на Лайпцигския панаир. Това е моментът, в който фотографията вече е доста развита и благодарение на хора като Барнак и главоломното развитие на технологиите, тя става все по-достъпна за масовия потребител. Появяват се доста нови модели фотоапарати, различни видове ленти и доста фотографии. Всъщност, фотографията вече е до такава степен развита, че може да влияе на общественото мнение. Тук вече говорим за културна и социална промяна. За въздействието на фотографията върху гражданското движение. Фотографите стават средство за масова комуникация, което подпомага мобилизацията на хора.
Те допринасят за формирането на обществената осъдителност и подклажат движенията за граждански права. Благодарение на фотожурналисти като Дороти Ланг, Гордън Паркс, Луис Хайн и много други фотографии, хората разбират за неравенството, дискриминацията и трудностите, причинени от войните. Фотографиите дават възможност на обществото да види реалността на събитията, които до този момент биха били скрити или подценявани. Силните визуални ефекти на фотографиите подпомагат усилията за подобрение на обществото и за обединяването на групи за борба за права и равенство. През 60-те и 70-те години в периода на Виетнамската война фотографските изображения играят ключова роля в промяната на обществото и възприемането на военни конфликти. Именно фотографските документи на ужасите на войната подклаждат антивоенното движение и допринасят за развиващите се протести в различни части на света. Влиянието на фотографията води до промени в обществената и политическа атмосфера, които сами по себе си водят до преразглеждане на военната стратегия. Този пример ясно ни показва как фотографията може да промени възприятието на обществото и да предизвика действия и промени в политиката и обществените ценности. Вече говорим за по-наши дни. Има компютри, хладилници, коли, съдомялни и куп други модерни джаджи. Хубаво ми става на душата. Все пак дълго попътувахме във времето. Но нека да ги оставим древните философии от 400-та година преди новата ера да се експериментират с примитивните си технологии и нека разгледаме един малко по-модерен експеримент. Това, дами и господа, е първата дигитализирана фотография. Фотокопия на снимка с размери 5 см на 5 см, на която виждаме най-обикновено бебе. През 1950 г. компютърният инженер Ръсел Кирш работи в Националния институт по стандарти и технологии в САЩ. Един ден си задава много важен въпрос. Какво би станало, ако компютрите можеха да гледат картини? По това време той работи върху първия програмируем компютър SEAC – стандартен електронен автоматичен компютър. Трябва да отбележим, че в онези дни компютрите трябвало да бъдат буквално построявани от стотици вакуумни тръби, тежали са хиляди килограми, заемайки цели стаи. Кирш започва да експериментира след като си задава подобни интересни въпроси. Той решава, че ще сканира снимката на сина си с барабанния скенер, който е изобретил. Сканирането отнема по-малко от 30 секунди и полученият резултат е първото дигитално сканирано изображение с резолюция от главозамайващите 176 на 176 пиксела. Този скенер се счита за първият в историята скенер, използван с компютър. А тази снимка привлича толкова много внимание, че редакторите на списание Life я отличават, като я наричат една от 100 снимки, които промениха света. След тези събития някои хора явно толкова се въодушевяват, че няма и 2 десетилетия по-късно е изобретен първият дигитален фотоапарат, благодарение на Стив Сасон. Тази камера е била с размерите на тостър. Тежала е около 4 кг с резолюция от цели 0,01 мегапиксела. Снимките са били записвани на лента, а за заснемането на една снимка са били необходими около 23 секунди. Въпреки недостатъците на този фотоапарат, смятам, че трябва да сме изключително благодарни на Чичо Стив. След неговото изобретение нещата се случват много по-бързо. Почти всяка година има ново изобретение, нов модел фотоапарат на пазара и така фотографията става доста по-достъпна за масовия потребител. Може би това е най-живият етап от историята на фотографията и даже може би този етап би бил подходяща тема за отделно видео. Ще ви дам няколко примера. През 1977 година Konica пуска на пазара първият масов фотоапарат с автофокус. През 1985 е създаден форматът TIFF, а 5 години по-късно през 1990 година Adobe представя първата версия на Photoshop. През 1992 година е създаден форматът JPEG, а през 2000 година са пуснати първите масови телефони с камера и само една година по-късно Polaroid обявява фалит, защото не могат да се приспособят към все по-дигиталния свят. 2007 е годината, в която Apple стартира производството на първото поколение iPhone. През 2012 година Kodak става поредната жертва на масовата дигитализация и обявява фалит. В тези събития може да отбележим края на цяла една епоха. Дигиталната фотография превзема пазара, а аналоговата фотография почти умира. Сега може би си задавате въпроса, ами кой е следващият етап? Аз също си го задавам този въпрос. През последните няколко години станахме свидетели на бързото развитие на изкуствения интелект и всъщност колко бързо може да се развие технологията. Какво ни очаква от тук насетне, не знам. И предстои да разберем. Ако трябва да му дадем име на този етап, аз лично бих го нарекал виртуална и интерактивна революция. Или нещо подобно. Например, виртуална фотография. Звучи интересно. А вие също може да напишете долу в коментарите какво мислите, че ни чака през следващите десетилетия. И нека спрем до тук. Дами и господа, аз бях Танер Нортвинд, а вие гледахте това потресаващо дълго видео за история на фотографията. Благодаря ви. До следващия път.